Сам ли си живееш тук? Да. Ремонтираш резачки? Абе, по принцип режа дърва, ама и резачки ремонтирам. На колко си години? На 32. Сега аз разбрах, че ти било трудно да си намериш момиче. Да. Е, защо? Чудеса, защо не мога да си намеря момиче, приятелка. От края време се търся тепло съвека с родна душа. Страната, където хората са тъжни, най-веселите предавания имат най-голям успех. Помните ли Светлозар, заклетият трезвеник от град Казалък, който не можеше да си намери момиче? Един на пръв поглед весел герой, който доби огромна популярност в мрежата. Помните го, неговия мейл беше nepushenepia.edi.какво-си. Ако си спомняте веселяка трезвеник, значи помните и неговата единствена любов. Той разказа за Марианка и беше убеден пред нашата камера, че е намерил чрез интернет своята сродна душа. Днес ви припомняме този герой в нов епизод, който обаче вече не е така весел. Днешният проект се нарича Играчка плачка, защото зад някои шеги и образи, често на втори план, има едни много обидени и много оплашени хора. Хора, които ни потърсиха след епизода с заклетия трезвеник от Казанлък. Зад шегите и закачките на едни се крият кошмарите на други. Днес ще ви среща с Марианка, жената, за която трезвеника от Казанлък мечтае. Мечтае за нея цели 8 години и не се отказва. А тя, милата, никак не е доволна от това. Защо не можеш да намериш жена? Как мислиш? Аз, между другото, се намерих подходяща жена. Да. Която много прилича на мен, не само външно, а вътрешно. Ага. С еднакви характери сме. Ага. Еднакво мислим и разсъждаваме. И обичаме едни и същи неща, еднакви вкусове и всичкото ни е еднакво. Ти къде я намери тази жена? По интернет. С тук с камерката, както си? В сайта за запознанство .com. Ти снимка не имаш ли? На телефона преди малко? Да, да, покажи ми я. На колко е години тя? На 28. 28. И според тебе тя е за тебе готова? Еми да. Само че, нали, благодарение на този моя роднина... Той те компрометира. Той каза, че съм... пияница, ненормален, мъжец, най-долният, най-пропадналият човек. Я да видя. Това е твоята приятелка. И що е толкова трудно да си намери сродна душа? Повечето хора успяват да си намерят по няколко сродни души. Не знам, че дали са намирали по много сродни души. Аз се намерих една. И какво стана с нея? Еми, прекрати с мен връзката. Що? Как по интернет и прекратихте? Да. Започна по интернет и прекратихте да. По интернет. Защо се скарахте по интернет? Ние не сме се скарали. Е, какво стана? Тя ми каза, ти си вика лъжец, пияница, ненормален. Значи тебе сте компрометирали? Да. Искаш ли по някакъв начин, ние сме имали други разговори с такива момчета, да помогнем да си намериш приятелка? Аз съм се намирал. Ти си намерил, а тя те напуснала. Тя не ме напуснала, ние не сме се срещали. Ага, еми, ти си намерил приятелка, ама вие не сте се срещали. Малко не се е получила добре, работата. Добре. Или ти искаш специално към това момиче да обърнем посланието, така ли? Ами, да. Как се казва тя? Мариана. Аз се казвам Мариана. Жертва съм на Светлозар Манолов, който е от Казанлък. Така, известния като трезвеник да, от Казанлък. Да, трезвеник. Ти си жената, за която той говореше с такова умиление, Марианка. Как се запозна с Светлозар, трезвеника от Казанлък? Аз на 26 години се разделих с моята първа любов, първия ми приятел и бях в голяма депресия. И всички познати роднини ми казват, имаш много кандидати, ще си намериш друг, излизай с момчета, с приятелки. Но аз бях затворена вкъщи
Просто нямах желание да слизам никъде. Всеки ме питаше къде е твой приятел и тук е малък град и всички знаят всичко. Започна се така. Една моя приятелка, която в момента живее в чужбина, ми каза, имам един сайт, който моята комица се ожени с едно момче от сайта и те са много щастливи. Ако искаш да се започни, там си направи профил. След което аз се почудих, но е така реших да се пиша само за контакти. И написах само за комуникация съм в този сайт. И в един момент господина ми писа за пръв път. Просто не му виждах лицето. Ти какво видя за този човек в сайта? Ами аз нищо не съм видяла. Той първо ми писа. Аз като културен, нормален човек реши да отговоря, както на всички мъже съм отговаряла. И им казвам, че не търся нищо. Някой пишат само за авантюри, пак им отказвах. И на него той ми писа нещо от солата. Здравей, как си? Искам да се запознаеме. И след това и аз, но нямаше снимки. Имаше само, после ми добавя една снимка в гръб. Какви жени харесваш? Очакваш? Аз по принцип не харесвам жени. А? И мъже не харесвам. Аз... Мъже ли харесваш? Не бе, не харесвам мъже. Не каза, че не харесваш жени. Ами... Не може да кажа, че няма... и нямаш тип, може би. Значи имам чувства към това момиче, което говорим в момента. Да. Мариан. Да. Да. И друга никоя не ме вълнува. Има даже наскоро имах битка с едни момичета, които искаха да ме свалят. Да. Обаче само искат секс от мене, пък аз не искам се занимавам с такива интимни неща. Mm-hmm. Искам си едно с ясно, добро момиче и това е Марианка. Тя сега си мисли, знаеш какво си мисли? Че аз вътре, други ден като се събира с нея, ще остая, ще тръгна по друга и такива работи. Пък ти, или пък ще взема да пия. Да пушиш? Да пуша и мисля, че няма да обичам както mm-hmm. другите го правят с други момичета и такива работи. Mm-hmm. Ще е тормоза и т.н. Или ще е бия както обикновено го има в семейството. В семейството. Значи някакви момичета са тръгнали да те закачат за секс. Бяха ли готини, слабички и такива бяха? Не, аз нямам вкус към никоя друга, освен към Марианка. Светлозар, трансменика, ти пише здрасти, как си? Искам да се видим, да. Така ли ти написа? Да, не, съвсем невинно в началото, как си, нали, как се казваш, откъде си. И аз му казах, че съм от един малък град. Той каза, о, прекрасно, аз скоро сънува Ванга, нямам късмет с жените, една иска да ме подпали, друга иска да ме убие и ми каза Ванга, един път съм сложих една захар под леглото си и сънува, че ми каза, че ще се оженя за жена от Родопите. И между другото, реших тук с едни бучки захар да ги сложа 7 бучки захар под лъковницата. И запалях свещ на баба Ванга в църквата. Да. Баба Ванга, искам да ми кажеш, коя е причината Мариана да те напусне? Мариана да не ми вярва на думите, има ли такъв и дали с Мариана ще бъдем заедно. Mm-hmm. Да я чакам ли, да се надявам ли на нея и така нататък. Yeah. И тя ми каза да. Баба Ванга ти каза да. В съня ми се яви и ми каза да. И каза, че ще бъде с мене. Това е още в началото? Да, това беше на втория, на третия разговор, направо ме побиха тръпки. Това... Някакъв паранормален разговор, който ми ме светна една лампичка в мозъка ми, че този човек е с психични отклонения. Последните думи на Марианка, помниш ли, какво ти написа? Или вие си чатахте така през камерата? Мисля, през скайп. Аз вика, последните думи, той е много такива, когато ми каза с Богом. Как ти каза с Богом? Значи аз вика, мисля, вика, че сме родени един за друг. Да. Ти за всичко си ме лъгал. И си? И... Какво мислиш, че аз няма да разбера ли за тебе? А, разбрах вика кой си, що си и какъв човек си. Да. Ти си вика пияница, ненормален, долен и тъй нататък, аз вече ги лъжец. Ти си бил вика голям лъжец. Да, най-обидното, да.
И започна, айде да се видиме, да си оговорим среща. Аз казах, аз не мога на този етап, имам проблем. Имам болна баба, която трябва да я гледам и не мога на този етап да излезна от града. И той така ме увещаваше, ще се ожениме. И веднага на третия, четвъртия разговор, това за мен не е нормално. И му казах, аз тук само за приятелство и за комуникация съм тук. И ако искаш за други неща, просто си търси друг човек. До тук, до тази точка на разказа, всичко прилича на едно обикновено запознанство в сайт за запознанства. Аз, примерно, никога не съм имал профил в сайт за запознанства. Просто ме е било страх. И с право. Защото историята продължава доста нервно за момичето от Родопите. Марианка тежко се оплаква от нашия казанлъжки герой. Определя го като сталкер. Сталкер на Запад наричат хората, които от обич преследват други хора. От фенщина. Причакват ги, плашат ги, лепят им даже некролози, пускат клюки. Сталкерите са страшно нещо. Но историята продължава след рекламите. А аз си мисля, ако трезвениците са така упорити преследвачи и така досадни във връзките, не е ли по-добре човек да си пие като един нормален човек? Не знам защо, но ми се струва, че винаги за една трезвеност дреме някаква друга обсесия. Много по-опасна обсесия. Преди рекламите видяхте началото на нашия проект Днешния играчка плачка. Един приятен човек от Казанлък, който не пие, не пуши, няма много приятели, живее скромно и весели хората в интернет с лафовете си. Такъв човек ние ви показахме преди месеци. Но след нашия филм се обадиха едни хора, които жестоко се оплакват от казанлъжкия веселяк. Обади се възлюбената му Марианка, която каза, че се плаши от нашия герой в Казанлък. Какво може да се прецака при двама възрастни хора, които са се запознали в сайт за запознанства? Отговорът е, всичко може да се прецака. Мразиш ли жените? Мрази ги. Що ги мразиш? Защото гледат само да използват човека. Човека? Не, мъжете. Мъжете? Да. Аз се съм попадал на такива, дето се само използвали. Ми те всички са такива, не може да се примириш. Които, дето има обичат. Само те използват. Що, да. А ти що не ги използваш и ти? Не мога. Не мога те. Искаш да има любов? Искам любов. Аз доколкото разбрах, та, която ви обясних, Марианка, и тя е била също. Тя каква е била? И тя е била така е страдала. Понякога? Да, по миналото. Имам чувството, че ние ако бъдем заедно с Марианка, ще бъдем много щастливи. Кои ние? Ти имаш чувството? Аз и Марианка. Не, ти имаш чувството, че заедно ще бъдете щастливи, да. Но тя явно няма това чувство. Ами, как мислиш ти, като се наговори... Си опетнен. Да, почернен. Ти меко ли и възпитано ли му отказваше? Даже много меко. Мога да кажа, че много меко. Какво стана след това? Беше 2010 година. 2011 година мои приятели се обаждат и казват, веднага пускай определена телевизия, едно предаване. Има, вика, твой човек, дето те турмози. И аз като го видя, направо замръзнах. За пръв път се показа това нещо по телевизията и просто... Нямах идея за какво става въпрос, какво ще следва от тук нататък. Почна да разказва такива нелепости. Какво? Ами аз запознах с едно момиче, много я харесах, почнахме да си пишеме, 10-15 разговора водихме и почна да ги измисля, че някакъв човек ми е бил казал нещо за него и почна да говори как сме имали общи интереси. Което е плуването по гръб. Плуването по гръб е снимка открадната от Фейсбук, моя Фейсбук. Лешниците, една реклама, която бях споделила, че аз обичам лешниците, той обичал цели лешници. Ягодите и той не знам къде го измислил, че сме си били подхождали, в лицето сме си подхождали, в пръстите. Намери жена с твой вкус, с това мислене. Всичко, което обичам аз да правя, както обичам да го правя, така обича и тя. Какво обичаш да правиш ти, какво обича тя да прави? Ами аз обичам
Да плувам по гръб. Да плуваш по гръб? Да. Това ма етап ли е нещо? Не. Ти просто обичаш... ти покажа снимки. Да, ти обичаш да плуваш по гръб. Да. И тя обича да плува по гръб. И тя обича да плува по гръб. Да. Аз обичам, примерно, шоколад с цели лишници. Да. И тя обича шоколад с цели лишници. Това са си някакви неща, които да, той си... Да, той си ги измисля в неговото съзнание и си мисли, че е много важно това. За мен това не е основата на една връзка. Основата е доверие, приятелство, любов. За какво мечтаеш? Мечтая да се събера по-скоро с Марианка. Ти си я фиксирал обаче. От колко време не си я чувал? Те си писали? Аз непрекъснато я пиша от време на време. Ама тя 3 месеца, 4 месец вече не ми пише никак. Ма не бива да разчиташ само на Марианка? На нея ще разчитам. Това е загубена кауза според мен. Тя се оплашила от тебе с твоите принципни състояния и твоите възгледи и решил, че няма да се занимава с тебе повече. Няма да решивам, аз съм се отказал. И ти не си се отказал, а така предишна на маниак. Хем не ти върви в живота, хем преследваш една жена. Така се получават маниаците или поне другите, така ще те възприемат. Почнах, нали, да се страхувам, защото почна да говоря нелепи неща. Какви? Какви? От сорта, пак, баща му кой е бил, дядо му кой е бил, баща му го бил убил, в казармата там други работи, истории, които мен, аз не съм ги искала да ги чувам, просто... Той започна да ти разказва някакви истории. Да, свръхестествени неща, измислени според мене. И... С цел радно да те впечатли по някакъв негов си начин. Да, и след което аз му написах на съобщение. Виж какво, с всичко хубаво, с хубави чувства ти казвам, че ако искаш ще сме приятели, ще бъдем приятели, ще си пишем, но нищо повече. Тък му съм се разделила с моя приятел, който много, много тежко го приех и не искам да започвам нова връзка, нали? И му писах, че изобщо нямаме нищо общо интереси. Той тези неща ги прие много тежко. И как започна... реагира? Това е много важно. Той как реагира, когато ти му казваш? Ами... Започна, откъде не знам, обаче започна да звъни. Ти дала ли си му номер? Не. Кога за първи път ти се обади по телефона този човек? Ми, било преди 8 години, не мога да се спомня. Беше някъде ноември, декември, когато се запознаваме. Някъде след 2-3 месеца. Той вече ти беше на телефона? Да, започна да играем игричките. Какво ти каза, когато ти се обади по телефона? Искам да се виждаме, да се чуваме поне по телефона няколко пъти на месец да ми се обаждаш. Аз съм влюбен в тебе, не мога да живея без тебе и такива фантасмагори, неща, които всеки мъж се опитва да прилъга една жена, ги казва. Ти какво му каза? Аз му казах, мисля, че бяхме ясни. Много добре бяхме ясни и с добър тон ти казах. Нито те познавах, нито исках твоето... Нали, аз не съм го търсила аз него. Той мен ме търсеше. И се хвана за мене като... Ударник на сламка, защото явно, че няма късмет за жените и направо ме умоляваше, върни се за мен, това, това и такива неща. Чувстваш ли си самотен? Да. Колко? Много. Ужасно много. Много ужасно, то добре, че... Викаш, добре, че е той. Добре, че и той, че... И на Коледа къде беше? Тука. Тука? Да. С Писанчо, предполагам. Да. Самичък на Коледа тука. Да, и на бъдни вечер си бях тука. И какво прави? Ми направих си няколко яси апосни. Колкото и да не харесвам Коледа на американския принцип, все пак на Коледа не трябва да си сам. Знам, че не трябва, но кога да правя? Не, че нямаш с кой да съм. Имаше тук, има много момичета. Да. Може да извикам някой, обаче аз съм решил да съм твърдо с Мариана. Ти си малко влюбен и доста луд. Не си за този свят. Знаеш? Да. Дай да направим една обява, да ти се обадят много момичета, да си избереш някой от тях. Аз не искам. Е, ти са... Ние сме ти дошли на крака, може да направиш обява пред 3 милиона човека, а ти не искаш. Защо? Марианка може да изчезне и повече никога да не се появи. А ти си млад, така ли ще загинеш?
Не искаш? Без обява оставам. Искам само... Марианка. Марианка. Има много момичета, които ме свалят. Искат да съм с тях. Но аз просто виждам, че в тях няма нито обич, нито ме обичат, нито нищо. Просто искат да дойдат, да живеят с мене, а и тук да ме използват. И един ден само ще кажат довиждане. Аз, Марианка, просто виждам бъдещето, че ще бъдем заедно и ще бъдем щастливи. И тя ще ме обича до гроб. В кой момент ти се оплаши от този човек? Оплаши се, когато започна да ми пише, когато видях всъщност групата, когато са направили за него, пише, че ще дойде да му открадат и да му дадат и такива неща, да ме дадат мене на него, откъде на къде. Някакви други хора да, са направили започна, да. Група за него. Да. Той продължаваше да ми се обажда и така до една вечер, когато видях, влезнах, 6 месеца не бях влизал, бях забранил на всички мои хора да влизат, за да се ядосват. Няма смисъл просто. Къде? В мрежата, като напишеш Мариана, тире, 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 фамилите, да. Всичко се виждаше, кой какво е качил, какви снимки са направени. В този период, 2012-2013, започна тази група, която той... Аз сега имам снимка направена, екранна снимка от групата, където тримата човека, Христо Христов, един Нетко Бръшляна и разни други хора, Баджо, които са направили групата и пишат, нали, с каква цел са направили, да му се пресмиват и така нататък. Те, докато се жалуват обаче с него, не разбират, да. Че превръщат твоя живот в ад. Да. Една група посветена на този да. Човек и любовта му към Марианка уж. Разни хора пишат обидни неща към тебе, пускат твои снимки, по твоя адрес пишат неверни неща, грубянски шеги, жестоки неща. Да. И ти това нещо през цялото време, то е публично. То е публично и се вижда в Google. Всяка, който напише Мариана и така нататък, името ми всичко се вижда. Кой какво се шегува с мене, кой какво е писал. Ами аз искам да ви попитам тези хора, ако на моето място са те, техните деца, какво ще се случи? Ако тяхните дъщери, примерно някой ден срещнат човек без да искат, без да имат желание да срещнат човек, който започва да ги тормози психически, какъв ли, по какъв ли не начин, и започнат да крадат снимките му и всичко нататък. Те нямат ли съвест, нямат ли семейство, нямат ли деца, с които да се занимават, нямат ли социална отговорност, нямат ли ценности да се тръгнат да се занимават с едно момиче, което е от ни да никъде си, от един малък град, който няма никаква връзка с този човек.